Песен на Пенелопа от Стоян Терзиев. Докато сирените те викаха в своите лъст да останеш винаги в техен плен, о, скъпи Одисей, настана аз тъчах по стелята на одъра любовен, на който приглушавахме въздишки, претръпнали след страстни стонове, чието ехо връщаха звездите, същите звезди, които виждаш, о, скъпи Одисей, ти скитнико из океани, търсачо на посоката, която да те върне при твоята Пенелопа. Вярна ти останах през годините, без да знам за ласките на изкусната любовница Цирцея, които после ще наливат с отрова черна моите въздишки, но ще дочакам твоето завръщане. Готова е постелята за одъра любовен, постелята саван на общата ни старост, под която изцяло от историята да изчезнем, като кораб, който плава в тъмнината на ослепеното око на Полифем.